Уважаеми общински съветници, уважаеми депутати, уважаеми кметове на населени места, уважаеми служители на общинска администрация, на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление на местната администрация, откривам настоящото заседание на Общинския съвет от общо 17 общински съветници, залата е 115, отсъства двама. На лице необходимия кворум и на основание член 27 алинея 2 от земя. Заседанието е законно и може да взема решение. Предлагам настоящото заседание на Общинския съвет да протече по следния дневен ред. Точка 1. Актуализиране на бюджета за 2024 година, в това число е разчетът за финансиране на капиталови разходи на община Загреб за 2024 година. Точка 2. Осигуряване на финансиране за превод на ученици от общинския бюджет. Точка 3. Приемане на тригодишна бюджетна прогноза за периода 2025-2027 година. Етап 1 за освобождението от местни приходи и на разходите за местни дейности на община Загреб. Точка 4. Приемане на общинска стратегия за подкрепа на личностно развитие на децата и учениците в община Загреб 2023-2024 година. Точка 5. Кандидатстване на община Загреб с проектно предложение, оборудване и обзавеждане на общинска социална инфраструктура, домашен социален патронаж град Загреб по процедура чрез подбор на проекти и предложения по подмярка 7.2 инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби и инфраструктура от стратегията за водено от общностно и местно развитие на МИГ Загреб Кубрат по програма за развитие на селските райони 2014-2020, съфинансирана от Европейския държавен фонд за развитие на селските райони. Точка 6. Одобрение на годишен доклад за наблюдение на изпълнението за отчетната 23 година на плана за инвестиционно развитие 2021-2027 година на община Загреб. Точка 7. Приемане на годишен отчет за 2023 година за изпълнение на дейностите по програма на община Загреб, за изпълнение на националната програма за овладяване на популацията на стопанските кучета на територията на Република България, овладяването на кучета на територията на Република България и план за действие на общината. Точка 8. Приемане на годишен отчет за изпълнение на програма за опазване на околната среда на община Загреб и програма за управление на отпадъците на община Загреб за 2023 година. Точка 9. Отдаване на маломерни имоти по общинския поземлен фонд за стопанството 2024-2025 година. Точка 10. Допълнение на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост при община Загреб за 2024 година. Точка 11. Отдаване под наем на терен публична общинска собственост с площ от 1 квадратен метър за поставяне на вентик кафе машина пред недвижим имот с адрес село Иван Шишманово, улица Васил Левски, номер 14 чрез публичен търг с явно напаване за срок от 3 години. Точка 12. Отдаване под наем на земеделски земи от общинският поземлен фонд с начин на трайно ползване и ниви в землището на село Прелес. Точка 13. Продажба на земя, частна общинска собственост на собствената на законно построената в нея сграда с адрес село Острово, улица Отворя, номер 24. Точка 14. Продажба на земеделска земя от общинският поземлен фонд, находящ се в землището на село Веселец. Точка 15. Отдаване под наем на терен
публична общинска собственост с площ от 3 квадратни метра за поставяне на венди кафе машина, млекомат и снакс машина, находящ се пред недвижим имот на град Завет, улица Отгоре номер 25, чрез публичен търг с явно направени за срок от 3 години. Точка 16. Отдаване под наем на терен публична общинска собственост с площ от 1 квадратен метър за поставяне на венди кафе машина пред недвижим имот с адрес село Веселец, улица Европа номер 26А, чрез публичен търг с явно наддаване на срок от 3 години. Точка 17. Отдаване под наем на терен публична общинска собственост с площ от 1 квадратен метър за поставяне на венди кафе машина пред недвижим имот село Около 3 марта 3, чрез публичен търг с явно наддаване за срок от 3 години. Точка 18. Приема на правилник организацията и дейността на Общинския съвет в Завет, неговите комисии и взаимодействието му с общинската администрация за мандат 2023-2027 година. Точка 19. Издаване на запис на заповед от община Завет в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаващ авансово плащане за 2024 година на служение МИГ Завет Обрат по реда на член 7, алинея 2, точка 2, алинея 3 от наредба номер 1 от 22 януари 2016 година за прилагане на подмярка 19.4 текущи разходи за популяризиране за стратегия за водено от общото местно развитие на мярка 19 водено от общото местно развитие от програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година. И последна точка 20. Моля общинските съветници, които са съгласни с така предложения дневен ред, да гласуват вдигане на ръка. Против? Няма въздържали се. Няма. Приема се. Предложение относно актуализиране на бюджета за 2024 година, това число е разчета за финансиране на капиталови разходи на община Завет за 2024 година. Изказване по закона въпрос. Предлагам Общински съвет град Завет да следните решения. Точка 1. Актуализиране бюджета на община Завет за 2024 година по разходната част от отчетна група бюджет съгласно предложение номер 1. Точка 2. Актуализира разчета за финансиране на капиталовите разходи на община Завет за 2024 година съгласно предложение номер 2. Точка 3. Задължава кмета на община Завет да разпредели одобрените средства по бюджета на община Завет за 2024 година по функции, дейности и параграфи съгласно единна бюджетна класификация. Гласуването е поименно. Читаме имената по списък. Абдулла Рашидов. Да. Милиш Марков. За. Есен за. Мустафа Мустафов. Да. Наско Климов. Да. Ниаси Мехмедов. Да. Ниаси Аширов. Да. Самет Хасан. За. Селил Ничи. Да. Георгия Живова. Да. Сунай Каремси. Да. Хайредин Кусин. Да. Хамди Кешев. Да. Хусейн Ахмед. Да. Хусейн Руби. Да. Шанай Муса. Да. Предложение относно осигуряване на финансиране за превод на ученици от общинския бюджет. Изказване по плана. Предлагам Общинския съвет Завет да приеме следното решение. Точка 1. Общинския съвет Завет одобрява осигуряването и изплащането на допълнителен ресурс от 4033,9 стотинки за извършената услуга за месец декември 2023 година от фирма Логорска школа БГ град Испирит от общинския бюджет
дейности 189, други дейности по образованието, местни дейности, разходен параграф 10 000 за услуги. Точка 2. Възлагане на кмет на община Завет да извърши необходимите действия, произтичащи от това решение. Гласуването е също поименно. Фуларашов, Лишмаков, Евсин за, Мустафа Мустафов, Наско Климов, Ниази Мехмедов, Ниази Агуев, Самет Хасан, Севил Нечиков, Сибела Реджебова, Сунай Карамцин, Хайри Хюсейн, Хамид Кешев, Хюсейн Ахмед, Хюсейн Руфи и Шанай Мухам. Предложение относно приема на тригодишна бюджетна прогноза за периода 2025-2027 година, етап 1 на постъплението от местни приходи и на разходите за местни дейности на община Завет. Изказване. Предлагам на Общински съвет Завет да приеме следното решение. Точка 1. Одобрява бюджетна прогноза на община Завет за периода 2020-2027 година в частта на местни дейности, показатели от единната бюджетна класификация, съгласно предложение, както следва. Приложение номер 1А. Прогноза на показателите за поети ангажименти и за задълженията за 2024-2025 година. Приложение номер 3В. Прогнозен размер на капиталови разходи по инвестиционната програма за общински проекти. Приложение номер 6 буква Г. Прогноза за общинския дълг. Включително намерението за поемане на нов дълг на разходите за лихви по него за периода 2025-2027 година в община Завет. Приложение номер 8. Бюджетна прогноза за периода 2025-2027 година на постъплението от местни приходи и на разходите за местни дейности на община Завет. Приложение номер 8 буква А. Справка за ефекта от увеличението на минималната работна заплата за периода 2025-2027 година по бюджета на общината. Гласуването е поименно. Фуларашов, Лишмаков, Евсин за, Мустафа Мустафов, Наско Климов, Ниази Мехмедов, Ниази Агуев, Самет Хасан, Севил Нечиков, Сибела Реджебова, Сунай Карамцин, Хайри Хюсейн, Хамид Кешев, Хюсейн Ахмед, Хюсейн Руфи и Шанай Мухам. Докладна записка относно приема на общинска стратегия за подкрепа за личностно развитие на децата и учениците в община Завет 2020-2024 година. Предлагам на Общински съвет Завет да приеме следното решение. Точка 1. Приема общинската стратегия за подкрепа за личностно развитие на децата и учениците в община Завет, разработена в изпълнение на разпоредбата на член 197 от Закона за предучилищното и училищното образование. Точка 2. Възлага на кмета на общината да предприеме всички необходими действия във връзка с изпълнение на настоящото решение. Моля общински съветници, които са съгласни с така предложеното решение, да гласуват сега на ръка. За, против, няма въздържали се. Предложение относно кандидатстване на община Завет с проектно предложение, оборудване и обзавеждане на общинско социалния домашен социален патронаж в град Завет по процедура чрез подобна проектни предложения по подмярка 7.2 инвестиции в създаване
разширяването на всички видове малка по мащаба и инфраструктура от стратегията заложено от общностите местно развитие на МЕК Загреб Кубрат по програма за развитие на селските райони 2014-2020 година, съфинансирано от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Изказвам допълнително за предлагам Общинския съвет град Загреб да приеме следното решение. Точка 1. Дава съгласие Община Загреб да кандидатства за финансиране по процедура чрез подбор на проектни предложения по подмярка 7.2 инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малко по мащаби инфраструктура по стратегията заложено в общото местно развитие на МЕК Загреб Кубрат по програма за развитие на селските райони 2014-2020, съфинансирано от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони с проектно предложение, оборудване и управление на общинска социална инфраструктура, домашен социален патронаж, град Загреб. Точка 2. Дейностите, включени в проекти, оборудване и управление на общинска социална инфраструктура, домашен социален патронаж, град Загреб, съответства на приоритет 2 и стратегията за водене от общото местно развитие на МЕК Загреб Кубрат, повишаване на качеството на живот на територията, развитие и активизиране на местните човешки, природни, материални и културни ресурси. Точка 3. Упълномощава кмета на община Загреб да предприеме всички необходими действия за кандидатстване и изпълнение на проекти, оборудване и обзавеждане на общинска социална инфраструктура, домашен социален патронаж, град Загреб. Точка 4. Настоящо решение да бъде изпратено на кмета на община Загреб до областната управителна област Разград в 7-дневен срок от приемането му. Настоящо решението подлежи на обжалване в 14-дневен срок пред административен съд град Разград по реда на АПК. Моля Общински съвет, с които са съгласни с така предложеното решение, да заслужи дигане на ръка. Против, въздържали се. Една записка относно одобрение на годишен доклад за наблюдение на изпълнението на отчетната 2023 година на плана за интегрирано развитие 2021-2027 година на община Загреб. Предлагам Общинския съвет град Загреб да приеме следното решение. Точка 1. Одобрява годишен доклад за наблюдение на изпълнението през 2023 година на плана за интегрирано развитие 2021-2027 година на община Загреб, съгласно приложение номер 1, неразделна част от настоящото решение. Настоящото решение да бъде изпратено от кмета на община Загреб и областния управител на област Разград в 7-дневен срок от приемането му. Настоящото решение подлежи на обжалване в 14-дневен срок от обявяването му пред административен съд град Разград по реда на АПК. Моля Общински съвет, с които са съгласни с така предложеното решение, да гласуват дигане на ръка. Против, няма, въздържали се. Докладна записка относно приемане на годишен отчет за 2023 година за изпълнение на дейностите по програма на община Загреб, за изпълнение на актуалната програма за овладяване на популацията на безопасен кучета на територията на Република България и план за действие на общината. Изказване? Няма. Предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Точка 1. Общински съвет Загреб приема годишен отчет за изпълнение на дейностите по програма на община Загреб, за изпълнение на националната програма за овладяване на популацията
решение да бъде изпратено на кмета на община Завет и областен управител на област Хасково в 7-дневен срок от приемането му. Настоящото решение подлежи на оспорване в 14-дневен срок след обявяването му пред административната фаза по реда на АПК. Моля общинските съветници, които са съгласни с така предложеното решение, да гласуват вдигане на ръка. За, против, няма, въздържали се. Докладна записка относно приема на годишен отчет за изпълнение на програмата опазване на околната среда на община Завет и програмата управление на отпадъци на община Завет за 2023 година. Изказване по докладната записка. Предлагам Общинския съвет град Завет да приеме следното решение. Точка 1. Приема годишен отчет за изпълнение на програмата опазване на околната среда на община Завет и програма за управление на отпадъци на община Завет за 2023 година. Точка 2. Възлага на кмета на община Завет да представи годишен отчет за изпълнение на програма за опазване на околната среда на община Завет и програма за управление на отпадъци на община Завет за 2023 година в период 7 градуси. Настоящото решение да бъде изпратено на кмета на община Завет и областен управител на област Хасково в 7-дневен срок от приемането му. Настоящото решение подлежи на оспорване в 14-дневен срок след обявяването му пред административен съд град Хасково по реда на АПК. Моля общинските съветници, които са съгласни с така предложеното решение, да гласуват вдигане на ръка. За, против, или въздържали се. Предложение относно отдаване на маломерни имоти от Общинския поземлен фонд за стопанската 2024-2025 година. Предлагам Общинския съвет град Завет да приеме следното решение. Точка 1. Общинския съвет град Завет определя маломерни имоти, частна общинска собственост, за отдаване под наем без търг или конкурс за срок от една стопанска година, подробно описани в приложение номер 1 на разделна част от настоящото решение. Точка 2. Определя цените за отдаване на имотите по точка 1, както следва. Точка 2.1. Ниви. Село Брестове 75 лв. Село Лесарец 77 лв. Град Завет 76 лв. на ден. Село Иваш 69 лв. Село Осово 50 лв. Село Прелес 87 лв. Село Сушово 102 лв. Точка 2.2. Бозяк. Село Брестове 74 лв. на декар. Село Лесарец 50 лв. Град Завет 60 лв. Село Иваш 48, село Прелес 50 лв. Село Сушово 77 лв. на ден. Точка 2.3. Трайни насаждения. Село Брестове 47 лв. на декар. Село Лесарец 40 лв. Град Завет 37 лв. Село Иваш 40 лв. Село Прелес 40 лв. Село Сушово 60 лв. Точка 3. Упълномощава кмета на общината да сключи договор за отдаване под наем на общински имоти за срок от една стопанска година след представяне на платежен документ за внесен наем, при условие, че за един имот са постъпили 2 и повече заявление, да се премине към търг с явно наддаване с 150% от определената годишна базисна наемна цена. Точка 4. Определя 30 на 100 от управлението от отдаване под наем на маломерни имоти от Общинския поземлен фонд с начин на трайно ползване на ниви, бозяк и трайни насаждения да се използват за изпълнение на дейност от местно значение в съответното населено място. Гласуването е поименно.
Николай Рашидов. За. Днешно. За. Есен за. Мустафа Мустафов. Да. Наско Климов. Да. Ниази Мехмедов. Да. Ниятия Гоев. Замет Каса. За. Сигурно Ничев. Да. Сигурно Режебова. Да. Май Каревски. Да. Хайредин Кусейн. Да. Рамди Гешев. Да. Хусейн Ахмед. Да. Хусейн Гусев. Да. Шене. Предложение относно допълнение на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост при община Завет за 2024 година. Предлагам Общинския съвет град Завет да приеме следното решение. Точка 1. Допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост при община Завет за 2024 година, както следва. Точка 1.1. В буква А имоти, които община Завет има намерение да предостави под наем, се добавят пред нови точки от точка 19 до точка 23, както следва. Описание на имота. Терен с площ 3 квадратни метра, находя се пред имот с адрес град Завет, улица Отворена номер 25. Терен с площ 1 квадратни метра, находя се пред имот с адрес село Веселец, улица Европа номер 26А. Подземен имот с идентификатор 85147.25.1 с площ 371 квадратни метра с начин на трайно ползване нива от землището на село Плевес. Подземен имот с идентификатор 585147.25.2 с площ 643 квадратни метра с начин на трайно ползване нива от землището на село Плевес. Терен с площ 1 квадратен метър, находя се пред имот с адрес село Лотово, улица 3 март, номер 3. Точка 1.2. В буква Б имоти, които община Завет има намерение да продаде, се добавят 4 нови точки, точка 17, точка 20, както следва. Второ място с площ 1180 квадратни метра с адрес село Острово, улица Отворена номер 24. Второ място с площ 1122 квадратни метра с адрес град Завет, улица Паркал номер 16. Двоетажна сграда с идентификатор 06409.883.1 с площ 220 квадратни метра в землището на село Брестове. Автобус марка Ото и Веков с прекратена регистрация. Точка 2. Допълнението на годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2024 година да се публикува на интернет страницата на община Завет след приемането ѝ. Гласуването е поименно. Николай Рашидов. За. Есен за. Мустафа Мустафов. Да. Наско Климов. Да. Ниази Мехмедов. Да. Ниази Гоев. Да. Замет Каса. За. Сигурно Ничев. Да. Сигурно Режебова. Да. Сунай Каревски. Да. Рамди Гешев. Хусейн Ахмед. Да. Хусейн Гусев. Да. Шене. Да. Предложение относно отдаване под наем на терен, публична общинска собственост с площ от 1 квадратен метър за поставяне на венти кафе машина пред недвижим имот с адрес село Иван Шишманово, улица Васил Левски номер 14, чрез публичен търг за сявно надаване с срок от 3 години. Предлагам Общинския съвет град Завет да вземе следното решение. Точка 1. Да се проведе публичен търг с явно надаване за отдаване под наем на точка 1.1 терен с площ 1 квадратен метър за поставяне на венти кафе машина, находя се пред недвижим имот с полуперин до 2 спирка от
квартал 19, по действащ пункт на село Иван Шишманово, улица Васил Левски, номер 14 по Горба, публична общинска собственост по закон. Точка 1.2. Терен с площ 1,5 квадратни метра за поставяне на бензин кафе машина, находя се пред недвижим имот с купи Ленко 2 автоспирка от квартал 19 до действащ пункт на село Иван Шишманово, улица Васил Левски, номер 14 по Горба, публична общинска собственост по закон. Точка 2. Възлага на кмета на общината да организира процедурата за провеждане на публичния търг с явно наддаване за отдаване под наем за срок от 3 години за имотите, описани в точка 1 на настоящото решение. Точка 3. Определя начална тръжна цена за имота по точка 1.1 4 лева 91 стотинки наем на месец. По точка 1.2 7 лева 37 стотинки наем на месец. Точка 4. Определя стъпка за наддаване за имоти. Точка 1. 5% от началната тръжна цена. Точка 5. Определя депозит за участие в публичния търг за имоти. Точка 1. 50% от началната тръжна цена. Точка 6. Не се допуска до участие в публичния търг лица, които по отношение на община Завет са неизправни длъжници, имат неизплатени наеми и неиздължени данъци и такси. Точка 7. Определя 30 на 100 от постъплението от разпореждането за друго общинско имущество извън имущество по точка 1 от наем, от аренда на земеделски земи и горски територии и от ползването на дървесина за горска продукция от горите, общинска собственост, да се използват за изпълнение на дейности от местно значение в село Иван Шишманово. Гласуването е поименно. Полварашов. Да. Ексен за. Мустафа Мустафа. Да. Наско Крилов. Да. Ният Мехмедов. Да. Ният Сягоев. Да. Самет Хасан. За. Севил Ничев. Да. Стигала Речевова. Да. Сунай Харевсин. Въздържал. Хамди Кешев. Да. Хусейн Ахмед. Да. Хусейн Лутфи. Да. И Шанайнов. Предложение относно отдаване под наем на земеделски земи от общинският поземлен фонд с начин на правилно ползване ниви от землището на село Предец. Предлагам общинският съвет да вземе следното решение да се проведе публичен търг с явно наддаване за отдаване под наем за срок от 10 стопански години на земеделски земи от общинския поземлен фонд, частна общинска собственост, както следва. Точка 1.1. Поземлен имот с идентификатор 58 точка 25, точка 1 с площ 71 квадратни метра, начин на трайно ползване нива, трета категория, местност Хайсело, в землището на село Предец, община Завет, област Разград, с начална тръжна цена в размер на 32 лева 28 стотинки годишен наем. Точка 1.2. Поземлен имот с идентификатор 58147, точка 25, точка 2 с площ 643 квадратни метра, начин на трайно ползване нива, трета категория, местност край село, в землището на село Предец, община Завет, област Разград, с начална тръжна цена в размер на 55,94 стотинки годишен наем. Точка 2. Възлага на кмета на общината да организира процедурата за провеждане на публичния търг с явно наддаване, за отдаване под наем за срок от 10 стопански години за имотите, описани в точка 1 от настоящото решение. Точка 3. Определя стъпка за наддаване за имотите по точка 1, 5% от началната тръжна цена. Точка 4. Определя депозит за участие в публичния търг за имотите по точка 1,
10% от началната тръжна цена. Точка 5. Спечелилият публичния търг участник, с който ще бъде сключен договор за отдаване под наем на земеделска земя от Общинския поземлен фонд, следва да влезе в платение от 1 октомври 2024 година с подписан протокол за предаване на имота. Точка 6. Определя 30 на 100 от постъплението от отдаване под наем на земеделски земи от Общинския поземлен фонд да се използват за изпълнение на дейности от местно значение в село Белец. Точка 7. Публичният търг по точка 1 да се проведе съответно по реда и условията на глава 5, провеждане на публичен търг и публично оповестен конкурс за отдаване под наем и разпореждане за собственото имущество от наредба номер 2 за реда за придобиване, управление и разпореждане за общинско имущество. Гласуването е поименно. Кога Шилов? За. Ерсин за. Мустафа Мустафов? Наско Клюмов? Да. Ниази Мехмедов? Да. Ниази Акболев? Самир Хасан? За. Севил Неджит? Да. Сигала Бечегова? Да. Сунай Карекшин? Да. Хамди Кешев? Да. Хусейн Ахмед? Да. Хусейн Лофи? Да. Шенайчев? Предложение относно продажба на земя, частна общинска собственост на собственика на законно постоянната върху нея сграда с адрес село Оксово, улица Лудогорие, номер 24. Предлагам Общинския съвет град Шадрин да вземе следното решение. Точка 1. Приема изготвената експертна оценка за имот, представляващ жилищно място с площ 1180 квадратни метра с ПУП 1 по 7-181 от квартал 99 на село Острово, община Завет, област Разград, от размер на 8177 лева 40 стотинки без ДДС. Точка 2. Да се подаде на кмет на начител на село Острово недвижим имот, частна общинска собственост, находя се в село Острово, улица Лудогорие, номер 24, с ПУП 1 по 7-181 от квартал 99 до действащ ПУП на село Острово с площ 1180 квадратни метра с сумата от 8177 лева 40 без ДДС. Данъчна оценка на имота 4008 лева 50 стотинки. Имотът е отреден за жилищно строителство. За същия има съставена държавна общинска собственост номер 611 от 17.6.2002 година. Точка 3. Възлага на кмета на община Завет да издаде заповед и сключи договор за продажба на имот, описан в точка 2 от настоящото решение. Точка 4. Определя 30 на 100 от потреблението от продажба на имота да се използва за финансиране на изграждането, за основен ремонт и текущ ремонт на социалната и техническата инфраструктура на територията на село Острово, община Завет. Гласуването е поименно. Кога Шилов? За. Ерсин за. Мустафа Мустафов? Да. Наско Клюмов? Да. Ниази Мехмедов? Да. Ниази Акболев? Да. Самир Хасан? За. Севил Неджит? Да. Сигала Бечегова? Да. Сунай Карекшин? Да. Хайредин Хусейн? Да. Хамди Кешев? Да. Хусейн Ахмед? Да. Хусейн Лофи? Да. И Шенайчев. Предложение относно продажба на земеделска земя от Общинския поземлен фонд, находя се в землището на село Гъселец. Предлагам Общинския съвет град Завет да вземе следното решение. Точка 1. Да се извърши продажба чрез публичен търг с явно наддаване на земеделска земя от Общинския поземлен фонд по землището на село Гъселец
Точка 1.1. Поземен имот с идентификатор 10 714.47.232 с начин на ползване нива с площ 3083 квадратни метра, трета категория, находя се в землищно село Веселец. За имота има съставен акт за частна общинска собственост номер 1159 от 13 март 2024 година. Данъчна оценка на имота 566,50 ст. Пазарна оценка на имота 4932 лева 80 ст. Определя начална тръжна цена 4932 лева 80 ст. Точка 2. Приема изготвянето на пазарна оценка на поземлени. Точка 1. Точка 3. Определя стъпка за надаване за имот, описан в точка 1, 5% от началната тръжна цена. Точка 4. Определя депозит за участие в публичния търг за имот, описан в точка 1, 50% от началната тръжна цена. Точка 5. Възлага на кмета на община Загреб да предприеме необходими действия за продажба на поръчен имот по законно установения ред. Точка 6. Определя 30 на 100 от утвърдението от продажбата на имота да се използват за финансиране на изграждането, за основен ремонт, текущ ремонт на социалната и техническата инфраструктура на територията на село Веселец, община Загреб. Гласуването е поименно. Абдулла Рашидов, Ексен, Мустафа Мустафов, Наско Крилов, Ниязин Ахмедов, Ниязин Ахмедов, Самир Касан, въздържам се. Севил Нечев, Сибел Речевова, Сунай Харевси, въздържам се. Хайрин Кушин, Хамди Кешев, Хусейн Ахмед, Хусейн Руши, Шанай Муса. Предложение относно отдаване под наем на терен публична общинска собственост с площ от 3 квадратни метра с поставяне на кафе машина, мекомат и станка машина, находя се пред недвижим имот на град Загреб, улица Отгоре номер 25, чрез публичен търг с явно отдаване с срок от 3 години. Предлагам общинския съвет Загреб да оцени следното решение. Точка 1. Да се проведе публичен търг с явно наддаване за отдаване под наем на точка 1.1 терен с площ 3 квадратни метра за поставяне на кафе машина, мекомат и станка машина, находя се пред недвижим имот с случаи 18,809 по квартал 55 от действащ на град Загреб, улица Отгоре номер 25, публична общинска собственост по закон. Точка 2. Възлага на кмета на общината да организира процедурата за провеждане на публичен търг с явно наддаване за отдаване под наем на срок от 3 години за имот, описани в точка 1 на настоящото решение. Точка 3. Определя начална тръжна цена за имота. Точка 1.1. 14,70 наем на месец. Точка 4. Определя стъпка за наддаване за имота по точка 1, 5% от началната тръжна цена. Точка 5. Определя депозит за участие в публичния търг за имот по точка 1, 50% от началната тръжна цена. Точка 6. Не се допуска до участие в публичния търг лица, които по отношение на община Загреб са неизправени длъжници, имат неизплатени наеми и неиздължени данъци и такси. Точка 7. Определя 30 на 100 от постъпленията от разпореждането с друго общинско имущество и извън имуществото по точка 1 от наем, от аренда на земеделските земи и горските територии и от
недървесни горски продукти от горите, общинска собственост, да се използват за изпълнение на дейност от местно значение в град Варна. Гласуването е поименно. Алкова Рашидов. За. Гнеш Махмов. За. Ерсин за. Мустафа Мустафов. Да. Наско Климов. Да. Ниязы Мехмедов. Да. Ниязы Акилов. Да. Самет Хасан. Да. Севил Нечев. Да. Севил Режевов. Да. Зоня Карелин. Не гласувам. Карелин. Пани Гешев. Да. Хусейна. Да. Хусейна. Да. Предложение относно отдаване под наем на терен, публична общинска собственост с площ от 1 квадратен метър за поставяне на вредните кафе машина пред недвижим имот с адрес село Весерец, улица Европа номер 26А, чрез публичен търг с явно надаване за срок от 3 години. Предлага общинският съвет да вземе следното решение. Точка 1. Да се проведе публичен търг с явно надаване за отдаване под наем на точка 1.1 терен с площ 1 квадратен метър за поставяне на вредно кафе машина, находя се пред недвижим имот от Куфи 1-2 от квартал 41 по действащи на село Весерец, улица Европа номер 26А, публична общинска собственост по закон. Точка 2. Възлага на кмета на общината да организира процедурата за провеждане на публичния търг с явно надаване за отдаване под наем за срок от 3 години за знаките, описани в точка 1 на настоящото решение. Точка 3. Определя начална тръжна цена за имота по точка 1.1 4,91 наем на место. Точка 4. Определя структура за надаване за имота по точка 1 5% от началната тръжна цена. Точка 5. Определя условията за участие в публичния търг за имота по точка 1 50% от началната тръжна цена. Точка 6. Не се допуска до участие в публичния търг лица, които по отношение на община Царево за недържавни длъжници имат изплатени наем и издължени данъци и такси. Точка 7. Определя 30 на 100 от постъпленията от разпореждането за друго общинско имущество извън имуществото. Точка 1. От наем, аренда на земеделски земи и горски територии, ползването на дървесина и недървесни горски продукти от горите общинска собственост, да се използват за изпълнение на дейности от местно значение в село Весерец. Гласуването е поименно. Алкова Рашидов. За. Гнеш Махмов. За. Ерсин за. Мустафа Мустафов. Да. Наско Климов. Да. Ниязы Мехмедов. Да. Ниязы Акилов. Да. Самет Хасан. Да. Севил Нечев. Да. Севил Режевова. Зоня Карелин. Въздържам. Карелин Кюси. Да. Хамди Гешев. Да. Хусейна. Да. Хусейна. Да. Ишанай. Предложение относно отдаване под наем на терен с публична общинска собственост с площ от 1 квадратен метър за поставяне на вредни кафе машина пред недвижим имот с адрес село Острово, улица 3 март номер 3, чрез публичен търг с явно наддаване в срок от 3 години. Предлагам общинския съвет да вземе следното решение. Точка 1. Да се проведе публичен търг с явно наддаване за отдаване под наем на точка 1.1 терен с площ 1 квадратен метър за поставяне на вредни кафе машина, находя се пред недвижим имот с УК 4-805 от квартал 71, подействащ пункт на село Острово, улица 3 март номер 3, публична общинска собственост по закон. Точка 2. Възлага на кмета на
точка 1.1 4,91 наем на месец. Точка 4 определя стъпка за направление за ремонта по точка 1 5% от началната държавна цена. Точка 5 определя депозит за участие в публичния търг за имоти по точка 1 50% от началната държавна цена. Точка 6 се допуска до участие в публичния търг лица, които по отношение на община Заре са неизправни длъжници, имат неизплатени наеми и неиздължени данъци и такси. Точка 7 определя 30 на 100 постъплението от разпореждането за друго общинско имущество извън имуществото по точка 1 от наем от аренда на земеделски земи и горски територии като ползването на дървесина и недървесни горски продукти общинска собственост, за да се използва за изпълнение на дейности с местно значение в село Полско. Гласуването е поименно. Павлова Рашидов, Ганиш Махмуд, Ецин за, Мустафа Мустафов, Маско Климов, Ниази Михмелов, Ниази Акбоев, Самет Хасан, Севил Нич, Сибела Жожебова, Олен Каревси, Хайдин Куси, Ганди Кашев, Хусейн Ахмед, Хусейн Луки, Шанай. Той някаква верига ли, които ги слагат и че пълно и също време всичките голям са. Магазини са някакви преслагани детина. Заведения няма да отварят на скоро. Те ще се затварят заведения. Нещо до сега нямаше в един момент, аз мисля, че не всички се плащат. Има места, където има машини, които мисля, че не плащат. Не съм си мисля за стъпа. Частни места. Ако място е частно, не мога да плащаме. Те са пред магазин, там не вярвам да е частно. Ако не е частно, трябва да бъде. Има някои, сега се го запоряват, наистина. Те са ги сложи. Но обаче нещо издиха, че поне е законно сега. Не е законно на месец. Продължаваме с следващата докладна записка относно прием на правилната организацията и дейността на Общинския съвет, правих неговите комисии и дейността за мандата и проекта за 2007 година. Изказване. Предлагам Общинския съвет да приеме следното решение. Приема правилник за организацията и дейността на Общинския съвет Завет, неговите комисии и взаимодействието с Общинската администрация за мандат 2023-2027 година. Моля Общинския съвет, които се съгласят с така предложеното решение, да гласуват сега на ръка, за, против, въздържали се. Предложение относно издаване на запис на заповед от община Завет в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаваща авансово плащане за 2024 година на Сдружение и местна инициативна група Завет по реда на член 7 алинея 2, точка 2 алинея 3 от наредба номер 1 от 22 януари 2016 година за прилагане на подмярка 19.4 изслушки разходи за популяризиране на стратегия за водене на икономично развитие на мярка 19, водено от общото за периода 2014-2020 година. Предлагам Общинския съвет да приеме следното решение. Точка 1. Упълномощава кмета на община Завет да подпише запис на заповед без протест и без разноски, платима на пребиваване в полза на Държавен фонд земеделие в размер до
41 991 лева и 31 стотинки до обезпечаване на 50% от заявения размер на авансово плащане за 2024 година на Сдружение Миг Царев Мрак, проект номер 19-19-01-11 от 28 септември 2024 година по подмята 19.4 текущи разходи и популяризиране на стратегия за водено обществено развитие от програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година по споразумение за изпълнение на стратегия за водено обществено развитие номер РД 59139 от 21.10.2016 година, заповед номер РД 0932 от 21.11.2016 година на заместник министър и ръководител на управляващия орган на програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година и заявление от 28 септември 2023 година от Сдружение Миг Царев Мрак до ръководителя на управляващия орган на програмата за развитие на селските райони 2014-2020 за одобрение на планирани дейности и разходи за 2024 година съгласно положение по образец на Държавен фонд земеделие. Точка 2. Възлага на Сдружение Миг Царев Мрак, представлявано от Кенан Сулейманов, председател на управителния съвет, като изготви необходимите документи за получаване на авансово плащане за изпълнение на дейностите и разходите за 2024 година по подмярка 19.4 текущи разходи и популяризиране на стратегия за водено обществено развитие по заявление номер 19-19-01-11 от 28 септември 2025 година до ръководителя на управляващия орган на програмата за развитие на селските райони 2014-2020 и да ги представи пред Държавен фонд земеделие, разплащателна агенция в срок по член 7, алинея 5 на Наредба номер 1 22 януари 2016 година на Министерство на земеделието, храните и горите за прилагане на подмярка 19.4 текущи разходи и популяризиране на стратегия за водено от общностното местно развитие на мярка 19, водено от общностното местно развитие по програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година. Гласуването е поименно. Откова Рашунов. За. Венич Махов. За. Ексен за. Мустафа Мустафов. Да. Наско Билов. Да. Ниази Мехмедов. Да. Ниази Акоев. Да. Самет Хасан. Да. Севил Ничев. Сибела Рашилова. Най-Харесин. Да. Хайредин Сиджи. Да. Рамзи Кершев. Да. Хусейн Ахмед. Да. Хусейн Гулов. Да. Шанай. И последна точка от дневния ред, точка разно. Една част. Не той кажете, има ли по-один по-тело?